Ако храната не е премесена с люнка, тя няма никакъв вкус. Мечките имат 42 зъба. Това не беше толкова интересно. Аз имам 50 зъба. Шегува. Повечето червила съдържат рибни субпродукти. Лякай! 85% от фауната на Земята се намира в океана. Хавайската азбука има само 12 букви. Елените обичат да похапват и банани. Моето куче също яде банани. Има рекорд на летящо пиле. Полетът е Има рекорд на летящо пиле. Полетът е продължил 13 секунди. Най-често използваната буква от азбуката е Е. Буквата Е е най-използвана. Котките имат по 32 мускула на всяко ухо. Златните рибки виждат инфрачервените и ултравиолетовите лъчения. Не се ли казва лъчи? Защо лъчения? Най-малката кост от човешкото тяло се намира в ухото. Ядките от растението макадамия са отровни за кучетата. Дори не знае, че има такова растение. Звукът се движи 5 пъти по-бързо под вода, отколкото във въздуха. Първата Кока-кола съдържала кокаин. Само първата. Казанчето в тоалетната изразходва 35% от вътрешната консумация на вода в домовете. Това не го разбрах. И слава Богу. Коалите спят по 18 часа на ден. При 90% от един айсберг се намира под водата. В Източна Африка правят бира от банани. Африканския сив папалак има речник от около 200 думи. Жирафът може да почисти ушите си със собствения си език. Загубих се. Австралия първоначално се е наричала Нова Холандия. Стара Холандия, Нова Холандия, Стара Загора, Стара Загора, Нова Загора. Гъбите за миели съдържат повече студена вода, отколкото топла. Добре. Задържа кучето. Не може да накарате крав да се изкачва нагоре по стълба, но не е да слезе. Езикът е най-бързо заздравяваща част от тялото. Значи, ако му отрежат езика, сигурно след няколко месеца пак ще има език. Жабите не пият вода, а я абсорбират през кожата си. Отрасках се. Космите на елените са кухи. Космите ли? Не трябва ли да и костите на елените са кухи? Не може да пишете, крокодилите не могат да набърдат езика си. В Африка хипопотамите убиват най-много хора, от което и да е било друго животно. Опасният цвят за кола е белият. Какво е опасно да имаш жълта кола? Най-чувствителният пръст е показалеца. Бразилия е кръстена на дърво. 42% от мъжете и 20... Обърках се. 42% от мъжете и 25% от жените не си мият ръцете, след като са били в обществена тоалетна. Хартията се е появила първо в Китай. Инстантното... Какво? Инстантното кафе е направено през 1901 година. Какво ме засяга? Добре, това беше клипчето за интересните факти. Чао!